така, това е шадраванчето пред сградата на старата баня във Варшец. Малко хора знаят, аз доскоро не знаех, че във Варшец е бил първият център по балнеолечение в България. Сградата е открита в далечна 1910 година. И била за време и уникална. Варшец е първият център на балнеолечение в България. Или че не казвам, по други думи казано, първият санаториум. Първият санаториум в България е във Варшец и това е старата автентична града, в която си идвали царя, тогава на България. И не само това, тя е била и на гражданите, за разлика от сега, когато само определени хора използват безплатно тези природни дадености. Паркът е също уникален. Скоро четох, че най-голямият парк, градски парк в България, след Борисовата градина, е в Варшец. Най-голямият градски парк. Казахме вече сградата на старата баня, която откъдето са се поставили основата на балнеолечението в България. Красивия парк, който е пълен с катерички. Лично ги видях аз много пъти за два дена. Това, което е радостно, че все пак не всичко е загубено. За това било банята. Старата баня в Варшец, построена през 1910 година.